Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в Robot Squad Simulator 2017 машини. Това е една игричка, която някой от вас ми я препоръча преди време и мен ми се стори доста интересна. Пратих реквест към разработчиците, за да ни пратят код и те ми пратиха може би миналата седмица и аз от тогава не съм имал време да я пробвам. Като цяло не съм сигурен дали игричката ще ми хареса много и не съм сигурен дали това ще бъде поредица, но ще поиграя малко да видим за какво става въпрос. Това, което знам за играта е, че нали сеща така, когато има разни бомби, пращат едни малки роботчета, за да не, ако се взриви бомбата, да не умре някой човек, пращат едни малки роботчета и в общи линии идеята на играта е ние да управляваме такива роботчета и да обезвредим някакви бомби. Обезвредиме. Защото нещо не мога да говоря, затова го казвам пак. Така че имаме някакви мисии тук и някакви лудници, забъркваме се тежко, ще обезвреждаме бомби, надявам се да ни е приятно. Нека започнем. Така, тук може да видите всички възможни мисии. Те са разделени на тренинг мисии и мисии част от историята. Добре. Първо ще минем през тренинга, естествено трябва да се обучим. You don't need requirements. Go to the garage. Добре, добре. Има 22 мисии. Добре, трябва да отидем в гаража. В гаража ще намерите всичките роботи и екипировка, която имаме като собственост. За да си купим и апгрейдваме новите роботи и екипировката, ще ни трябва две валути. Едната е experience, т.е. опит, а другата са пари. Добре. Аха, с experience, т.е. опит си купуваме нови роботи и екипировка, а с кинти си купуваме нови апгрейди. Добре. Имаме 1000... А, чакайте, какво друго има? А тия са unavailable, това е някакъв дрон, а това е някаква подводница. Тоест, те няма да са само роботчета, ми ще... Леле... Това може да се окаже някаква сцепения на машина. Добре, купувам си робот. Тук мога да си купа още някакви работи. Мога да си купам фенер. Това е единственото, за което имаме кенти. Добре. И за друго няма, не трябва да съберем 4000 експириенс. Сега вече имаме робот. Иска ни... А, той не искам и Torchlight. А това Torchlight всъщност е... Май не е фенера ми, е по-скоро това, което... Прогаря. Горелка, примерно. Welcome to your first training mission. Добре, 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 добре. Your task is to pass all the obstacles. Трябва да преминем през всички... такива, които ни пречат. Добре, добре, добре. Тук ни показва картата ли какво? А ние сме тука ли? Сега ще разберем. And get to the end room. Сега го разбрах. Той ни показва целия маршрут, през който трябва да ни. Good luck. Да, т.е. тук и в крайна сметка трябва да стигнем май до тук. Добре, during the game only the information is shown on the screen. Т.е. цялата нужна информация ни показва на екрана. Едно сник, какво трябва да направим в момента. Вие много не го виждате от камерата, но пише да стигнем до края на тунела. Две ни е картата, която е долу дясно. Ние я виждате перфектно. Три е... нещата, които може да правим в момента с нашия робот. И 4 информацията ни за робота. Добре, добре, добре. Map shows current robot position mission test C button salud. Change zoom, make the map bigger. Добре, добре, добре. Robot scan scene from... Аха, може да ги виждаме роботите от различни ъгли. Може с C да си сменим ъгъла на виждане. Добре. Абе, той е много сцепен в това роботче. Добре, тук ни показва. С това, с А завиваме. С W и S сме напред и назад. С D естествено завиваме надясно. Какъв то ротейшн? Ние сме като Bobcat, че мога на едно място да се въртиме. Това е много модерно, защото мога да правим разни финтове на едно място. Добре. Тук имам някаква мишена. Да не би да трябва да стрелям по тази мишена. Аз май не мога да стрелям още. Аз да не знам дали изобщо мога да стрелям. C. Ето ги различните ни видове на камера. А защо? Защо го нямам това отдалеченото? Имам го. И F ни е фенер. Ние трябва да продължим напред, предполагам, че да си пуснем фенера. Тия да не би да... Тия може би не трябва да ги бутаме. Виж колко елегантно се движи, бе. Аз цял живот съм готов за да обезвреждам бомби.
леко камъняка, камъняка, мадафака. Алега, алега, елегантно. Някаква птица. Тук май ни сейв нагоре в ляво се появи някаква дискета. Добре, тук трябва да заобиколим огина. Тук сме на... Well done, now you have to use the robot's arm to press... Ръката на робота, за да натиснем копче ли? Я да сменим камерата. Имаме три бутона, които трябва да натисна. Добре, чакайте, че. А как? Change camera. Тук ни е обяснено. С W и S. Tap. Адското. А как? Адското е. Я, пусни тук да видя. Тап. Не го. Добре, пак тап, сваляме малко надолу, махаме таба. Още надолу. Още. Виж какви неща правим, машин. Чай сега го върнем това. Топа не мога по две неща, искам да хем да събираме. Абе, някаква котка ли? Някакви... Гарги има горе. Така, чакайте сега хубаво да вземем завойчето тук. Добре. Пак го разбрахме вече. Искам нагоре. Ние можем между другото от друга позиция. Виждате ли какви схеми? Малко. Добре, чакайте да направим така маневрата. И сега... Дигаме това нагоре. И напред, напред и нагоре. Още нагоре. Още. Я камерата. Малко. Оп, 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 оп. Я. Не. Малко. Така, искам да сменя това. Сега трябва да клекнем, може би. Чакайте да се прибереме ръка. Мале, това... Това дали няма да е някаква страшна сцепения в последствие да обезвреждаме някакви... Много ми интересно как е направено самото обезвреждане, защото ние цел още не сме стигнали до някакви бомбини. Добре, чакайте сега. Малко ни е накриво ръката. А там не знам какви са тия огньове. Обаче тук минаваме. Rotate arm. Кла-а. Имаме щипки. Чакайте. Какво сега? Я да не ротейтваме, ами да я направим, искам да е така точно по средата. Сега ще направим маневрата. А каква ни е целта? Put object into the... трябва да го вземем това и да го сложим в контейнер. Но веднага ги правим. Така, цъкам тап. Диги това нагоре. Диги, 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 диги. Я да видиме. Я сменяме камерата, не фенера, не го сменяме. Така, натискаме тап и сваляме. Сваляме малко. Така. Още малко сваляме. Още малко отваряме, леко наляво. Свали, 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 върни се. Фанахме го. Така. Чакайте сега. Опа, оп, оп, другото писа. Абе, ще ли, какво е това адското? Чакайте сега. Get to the next. Чакайте, ще му стана нещо лошо. Прибирам си и ръката. Така. И сега се тръгвам. Get to the next level. Цък. И пес за тренинг мишън. Good job. Малко. Взехме 2000 и 600 експириенс. Идеално. Това е втората мисия. И don't mean the... А трябва ни... Скенер и камера. Връщам се в гаража. Ето го скенера. Ето и камерата. И останахме с още... А между другото ние имаме пари за апгрейди.
Но май за момента не ни трябва. Сигурно ще ни каже кога ни трябва да апгрейд. Не знам. Не знам. Така. Ооо! Тук ще разберем как да фактически да оправяме бомбите. Тоест да ги дефюзваме. Да не се взривят. Your task will be finding all bombs in the area. А, трябва да намеря всички бомби в and getting the exit point. Добре, и да си тръгнем. А, с Б. Какво? Lean with the claw? Аха, добре, чакайте. Така, to defuse the bomb you have to find and cut the proper cable. Трябва да намерим правилния кабел и да го срежем. Така, за да срежем кабела, минаваме с мишката покрай правилния бутон и задържаме лявата. Копчери ме има да дарил бомбс are more complicated than this. Истинските бомби са по-сложни. Е, какво беше това, бе, брат? Easy game, easy life? Добре, като за начало е супер. Айде, no thanks маневрата. Скенър. Така, пускаме скенера с Хикс. Тук има бомбини някъде. О, вишу. Вишу бомбата къде е? Леко завивка, майка. Адега. А тя бомбата е някъде. Някъде вътре. Още ли някакви намирам? О, а то ги детектва. Само, как да стигнам до една бомба? И сега ще ги намеря всичките бомби тук. Много ми интересно. О. Така, качваме се. Пак казвам, буквално искам да пробвам игричката. Не съм сигурен, че ще правим проредица на това нещо, но... Но за момент изглежда доста интересно. Така... Даже може... Може да го кръстиме като No Tanks тества. Въпреки, че това обикновено се случва на стрим, но... Но има... Всяко нещо има изключение, нали знаете как е? Всяко едно нещо си има изключение. И тук ще бомбите ще правим изключение. Но... Едно... 30-минутно видео да разгледам тази игричка. Мисля, че всички ще имат едно на ум. Какво представлява тя? А! А то ще как ще влезнем тук, а? Ето как. Добре, аз може би... А! Аз може би трябва да се движа така, а не всеки път да... 2 от 5 машини! Доста добре. Доста добре. Така. Я видим къде е следващата бомба. Може би трябва да мина покрай нея, за да не покажа. А, не. В етапа посока е някъде. А! А то ми е пока... Той ми показва на картата. Да, тя е някъде. А тя е някъде на високо. Ще използваме ръките. А! Е! Не мога ли да минем през буклука? Добре, защото не мога да минем през буклука. А! Абе, ние май трябва някаква друга схема да направим. Добре, я да видим това първо да дефюзнеме. Тук се качваме някъде. Вуп. Така. Штрак! Още бомби. Това са 3 от 5. Добре, ние знаем къде е четвъртата и остава да разберем къде е петата и ги правим. Сега, как да... Леко само. Как да отидем обаче тук някъде на високо? Може би някъде от другата страна трябва да влезне. Сега ще го измислим. Тук има някакви храсти, някакви шипки.
Некой ще прави чай от шибки тук. Ето къде е схемата. Да. Аз мисля, че ще дигаме това на високо, ама то май няма се наложи. Бам. Но ми е интересно, дали ще има някакво по-сложен начин на обезвържене на бомбите, защото съм сигурен, че всички са сетили вече за Keep Talking and Nobody Explodes, където е физическото обезвържене на бомби и е някаква пълна лудница. Но тук какво е и какво ще стане, не знам. Са, нека се разходим към една посока. Търсиме да ни намери петата бомба. О! Трябва според мен тук да заобиколиме. От някаква друга посока трябва да отидем, за да стигнем до тази бомба. Извърште ми бомба. Странно му е движението. Какво е това там зеленото? Обаче ние тук нямаме влизане. А тук от това, я да ви. Ако тук влезна. Естествено ще влезна от тук, брат. А какво е това зеленото тук? Видяхте ли го? А или той изобщо не ни. А, не е интересуван. А имаме. Ма ние трябва и него да го пипаме. Това ще е доста странно, но го правим. Правим ли това? Тук пак някакви шипки. Бам. Я да видим са. One of the bombs can be reached with your robot's arm. Use your camera to photograph. Трябва да направим снимка на някаква бомба. За сапьорите. In the pipe в някаква тръба. Тук е тръбата, май някъде ни показва на. Да, каза ни на минимапа. Къде е схемата? Споко, брат. Споко. Той ми показва на минимапа. Тоест, затова ни трябва камерата за тази мисика. Фото мод. С R. Great. Now exit. Добре. Спираме таба, спираме камерата. И екзита е някъде там. Идеализимо. Искам да видя някаква по-сложна бомба, разбирате ли? Искам да видя дали има нещо гигасцепено, което най-вероятно ги има. Тук излизаме, а? Това ни беше тренинга! И го минахме. Изяхме 2000. Идеални 700 експириенс. Така. We received information about... Така, search for... Добре. Няма ходим до гаража. Няма смисъл, май. Щом ни не иска нещо да имаме, май няма смисъл. Извинявайте, куриерът ми тук се обажда нещо. Трябва да хапваме. Това е хапване. Е много важна работа. Храната прави борбата. Ей, чакай. Аз трябва да чета. Трябва да претърсиме целия парк. Добре. Това какво е? Какво луч? A sniper is watching the roll. Beware that the project doesn't find another way. Трябва да намерим друг път към парка. Не от тук ли какво?
Май нямаме друг път. Май по-скоро трябва някаква схема да измислим. Добре, чакайте да видим това как се движи. А що ми чувствате? Смисъл, то, да, то вали някакъв дъжд, ама. Буквално изглежда се едно плувам. С това нещо. Леко. А той там е дедент. А може би от... Може ли през това? Да, идеално. Идеалисимо. You should be safe here. The trees will hide you from the sniper. Добре, дърветата ще ни пазят от снайпера. И сега виждам, че ни показва, че някъде наляво. А, не, всъщност. То някакво неща ни показва. Къде трябва да отиваме първо? Това какво е? Много сме малки, за да разберем това какво е. Добре, отиваме на там, защото е пътя. Много забъркани имам ще. Само единствено... те ни трябва... Ама чакай, не? Скенера ни е пуснат са, нали? Са, само си, в смисъл, са го ползваме. Като цъкнах хикс, тогава го спира. Предполагам. Тук да влезем ли? О, да. Има бомба в детската площадка ли, али стига, да? Тук нищо не стана, обаче дойдо... Use scanner to look... добре. То просто иска само да ги посочим, или? И що толкова слава? Аз се надях тук да обезвреждаме лудници. Както и да е. Да се надяваме, че това, което посетихме сега е най-далечното. И другите ще ги намерим по-лесно. О, не. Аз май тук трябваше да влезна от друго място. Я чакайте. Че да не правим маневра. А от тия звуци с тази вода, чувствам, че се напика след малко. Но ми е някакво мокро ми е. Влажно ми е тук. Чува се как ще върти някаква вода. Така, ето къде е едната. Остава се. Цък. И остана третата, която е някъде отвън към. Ние може ли скачваме по това? Само по това не може да скачваме. Не. Третата е показва някъде на там. Много вали, бе. А що не е жив човек в този парк? Има бучици за това. Сигурно ще има бомба. Всъщност има лойка. Така, the park seems to be clear. Трябва да проверим и кофите. Добре, но имаме да проверим кофите, брат. Са в кофите ли ще има бомба, какво? Искам да видя някаква по-сложна бомба да ми покажеш. Видя, има ли схема в самото обезвреждане или чисто и просто се обикаляме с някакви... Защото нали видяхте, че има и дрон, има и подводница. Тоест, нещата сигурно ще се забъркат в последствие. А тук такъв звук чувам се едно на някакъв хеликоптер някъде. Или ако няма хеликоптер, то той има нещо странно. Така, ще имаме ли нещо тук? Аре, бе. А той иска някъде да застана. Намерихме бомба! Значи всъщност ние сме проверявали дали на мястото има реално бомби. Бомбини. Оп. А!
Да цъкнем, кога сме ли червеното? Що той е само единственото различно, нали? Защото другите са зелени. Кога съм червеното? Дизармът. О! Achievement unlocked сапьор. From the police. Another bomb. Има още една бомба, машини. Давай газ бързо. Има някакво време. Мале. Аз вече се заклещих тук. Айде, резко. Резко. 15 минути почти. Трябва да намерим някаква бомба. Ай, трябва да се крием от снайпера зад колите. Добре. Криеме се. Няма грижи. Много ще се криеме даже. Какво ще кажете за игричката? В смисъл, буквално искам, ако някой от вас има желание да си я купува, we found the game box. Take a photograph of it to earn achievement. Keep your eyes open there. 32 game box. Къде е? Това ли е game box? Аз съм толкова кьоръв, че ако това не ни беше казало. Чакай. Добре. Няма смисъл да си вадим камерата. Така, чакайте сега, продължаваме. Та, идеята ми е, ако някой иска да си вземе играта и се чуди какво представлява и това видео да ви свърши работа, защото аз съм сигурен дали скоро ще я цъкам пак. Трябва да се крием сега от лазера при колите. О, не. Тоест, това е снайпер, нали? Фактически. Къде има? Къде е снайпер? Чак. Трябва да имаме, може би, при една кола. Мале, как ни стрелят! Робот дестройт лоу чекпоинт. Стрелят ми снайпера ли, брат? Той стрелят ми робота ли? А то се чува буквално как стрелят. А какво тия не стига, че са някакви бомбаджи и ми снайперисти? Я по-сериозно. Трябва много внимателно, значи. Добре, чакайте се. Чакайте. Внимателно ще. А дали не трябва... Я да му прибереме ръката ли, какво? Е така. Да не... Привличаме много внимание. Оп. Сега гледа там наблизко и аз се мушвам тук. Леко. Така. Чакайте. Гледаме внимателно. Защото нямаме и време, разбирате ли? Колко е забъркано. Край. Значи трябва директно... А то вижте, пол. Значи трябва директно... Не мога да читнем. Трябва една по една колите. Окей. Няма проблем. Няма проблеми. И може би трябва да изчакаме. Да. Това нещо отиде пак на там после. И ние да се върнем. Не да се върне. Чай, ця хубава маневрата тук. Къде е са лазера? Така. Също ти е ли още натам? Отиди още натам, молите се, бро. Браво, брат! Така. Виждаме го лазера. Отивай си.
Тук като че ли е по-лесно? Къде? Отдалечи ли с... О, да. О, да. О, да. Така, така. Мале, новия филм с този лазер, бе! Виж как си измислили изведнъж да... да направят игричката, много интересна. Тук ме видях. Добре. Али отиде някъде надалеч. Ево. Аз между другото мога и на мини-мапа да го гледам и той в момента ме следи. Добре. Къде е бомбата? Това е съвсем друга посока. Стигаме ли? Стигаме ли, машини? Стигаме. Къде е бомбата? Тук има друг лазер. Ама, кажи ми, че сейва. Кажете ми, че сейвахме. Мале, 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 мале. Леко, леко. Къде е? А, лазер сега гледа другата посока. Добре. Между другото, по-рано не бях забелязал, че го има и на... Има го и на... на мини-мап. Чакайте, сега ни проверява. А, не. Спря. Връща се в другата посока. А, така. Са тук някакъв връщ ли трябва да направя? Мали някакъв хеликоптер минават. Леко, леко, леко. Тук някакъв глич. Какво стана сега тук? Не мога, няма да стане, май. Ние назад не можем, напред не можем. Е! Не ми казвай, че ми се прецака робота, брат! Добре, какво става сега? Не трябва ли всичко да е окей тук? Чакайте. Имаме някакво движение. Въпреки странните звуци. Я да пробваме на... зад, напред... някакво... Злез от тази... такова, бе. Май си губим времето само. Лол чекпоинт. Сега трябва да мине всичкото наляво. Наново. Чакайте. А, добре, не е всичкото. Така от последния чекпоинт. Идеално. Значи не трябва да влизаме в тия ули. На тротуара не трябва да се влиза в улея. Добре, мина зад нас. Така, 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 връща се. Ние се скриваме тази кола, що не е отбелязана на мини-мапа. Не е ясно. Така, внимателно, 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 внимателно. Елегантно, я видим сега сигурно ще се върне. Ай, оти обратно на там. Евала. Сега, трябва да вземем хубаво завойчето. А, готина е тази игричка, да? А още според мен не сме стигнали до истинското обезвръждане на бомбите. Сега вижте колко добре се движим тук. А то преди се едно буксуваше нещо, се едно... Не беше окей, определено не беше окей. Пристигам ли на правилното място или съм в много голяма грешка? Там сигурно се надявам... А, вижте лампата ни как е. Ама лампата ни е така, защото не е изправен. Ааа, дега. Я да си имаме лампионе. О, бомбата е тук. Ама аз, как трябва да мина? Муа? Аз къде трябва... А! Знаете ли, че аз май трябваше нагоре да се кача? По това. По моста нагоре. Омага, защото тук не мога да минем, поне така мисля. Може да греша много. Важното е, че имаме 9 минути и доста. Почти 10 минути. Go to the bridge. Това беше още в началото. Не беше за тук, но явно сега пак трябва да скачваме на мост. Да. Май. Защо не се качих на моста първия път? Не е ясно. Нищо да е. То човек трябва да фейлне като жаба, за да разбере къде е път. Ключа от бараката. Къде е шофьора на асансьора или ключара на палатката. И тъна. Тук пак се чуват някакви хеликоптери. Ще минеме ли по това? Лили, за малко да удариме.
Абе, аз май отивам на някакво много далечно място от тук, този мост. Оста ще вземе се окажа, че и тук не е пътя. Това вече е скандално. Ако тук не е пътя. Ооо. Пичаги, май баш тук е пътя. Къде е Бомбелини? Е, тук влизаме вътре някъде. Оу. И май сме... Така, our specialist said that you won't be able to defuse... А, трябва да... къде е бомбата? Трябва да пренесеме бомбата машини в някакъв специален контейнер. Сменяме камерите. Виж са, отваряме. Май не трябва толкова отваряме. Дай напред, напред. Пред. Сваляме надолу. Така. Още напред. Така. Не. Трябва да сме по-надолу. Целувки с бомба. Виждали ли сте? Мали съборихме бомбата. Не, не мога да фанеме така. Фелнахме много май. Или не? Чакайте сега, сменяме камерата. Може би трябва да го вдигнем това малко, за мога да се движиме. Да. Добре. Така, ай са. Имаме 6 минути. Къде трябва take the bomb to the контейнер? Аз не знам къде е контейнера, брат. Контейнера е някъде от там, откъде дойдохме, може би. 6 минути за контейнера. Цък. Силно се надявам да сме в правилната посока за контейнерче. И знаете ли какво? Ние тук май сега няма да минем. Чайте да го свалим малко това така. Да не се удари бомбата в това само. Се удари ли? Бомб експлодит. ОМГ. Да, добре, чакайте. Така, свали го това. Трябваше го предвидим в този момент. Ама слаб. Много яко. Мене направи впечатление още като идвахме насам, че схемата е много забъркана тук. И че това най-вероятно ще се ударим. Но... Изи. Сега ще го мине, надявам се. А? Носиш тия бомби. Аре тук да се засветка робота и да извърчиме с 200. Засветка ще тия с робота. Само деца да не се наложи и ти... Пак ли ще бягаме от снайперисти, бе? Къде е контейнера, бе? Не! О, ес, чакайте. Явно ето защо го има този път тук. Защото трябва да се отиде някъде другаде. Ами ние си разцъкахме 40 минути стабилно игричката. Добре. Нека да свърши тази мисия и ще сложим край на това епизодче. Цък. Контейнера тук ли е, майка?
Тоест това валение на този дъжд. А ние, а той е някакъв специален контейнер за взрив, сигурно. Тук ни сейва. Така, чакайте се. Вуп. Good job, now you can get back to base. 16 минути. Ех, майко, я да видим само следващата мисия. You don't need it. Какво ни трябва? Антена. Вижте, има някакви лудници. Добре, машини, аз някой път на някой стрим може пак да поиграя, но не искам нищо да обещавам. Надявам се, че сте си създали впечатление за това какво представлява играта. Надявам се да ви е била приятна. Ако е така, не забравяйте цъкната лайк, че разбира се, ако не ви е харесал, ви не може да дизлайкнете видеото. Ако искате да гледате още много клипа, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и тази игричка. Чао, чао!